Моника Валериева е родена в Дупница и като типичен представител на Зодия Овен упорито преследва целите си до край. Става модел и през 2011 година печели трето място на конкурса Playmate, а през 2015 е обявена за секс символ на България. Името й нашумява и около дългогодишното й приятелство с певицата Андрея, в чието видеоклипове изкусителната брюнетка често се снима. Разрив в отношенията на двете красавици обаче дава повод, особено на жълтите медии у нас, да замесват Моника Валериева в редица скандали, свързвайки я и с някои от най-популярните мъже у нас. Именно за да опровергае обществената представа за себе си и да покаже истинската си същност, тя се реши да бъде един от звездните съквартиранти в V-Brother 2015, превръщайки се в един от най-запомнящите се участници. Аз знам коя съм и какво мога. Исках да го покажа. Мистер Танев, съжалявам, че съм в този екип, но разбрах, че сте станали рано и желаете веднага закуска. Благодаря ви много и особено така с луната походка, както беше. Ставай, гушка има и ставай. Ти си силна жена, това ли ще се бори? Ти си играч, брато, ти ми го каза. Ти си готина, ти си пич. В реалити шоуто Моника за първи път признае за проблема си с паникатаките, които получава. За тях сподели на кафе веднага след излизането си от къщата и разказа как ММА боеца Деян Топалски и е помагал там. Истината е, че в къщата аз получих две паникатаки, на които той... него това не е натоварване. Той се отзова с чисто сърце. Психоложката Ани Владимирова, ние нямаме книги вътре. Той има Библия и тя казва, отиди при него и помоли да ти чете. No. Той цял ден се беше занимавал да отделя с червени листчета какво да ми чете. No. Когато и да отида в изповедаванията, той се надигаше и ме питаше, добре ли си, за какво отиваш там? Той го беше страх да не ми се случи no. нещо, като по-голям брат. Аз седнах и му казах, искам да си тръгвам. Разбираше ме за какво ти говоря, искам да си тръгвам. И той казва, ще се справиш ти силно, момиче, заедно ще ги преборим тези неща. И аз казах, не, искам да си тръгвам. При което според мен той е говорил с преси, Моника иска да си ходи. Той не го натоварваше това нещо, което аз изживявах. Напротив, напротив, тук каза, че много се е страхувал. Не, че го е натоварил, но много се е страхувал и за първи път е изпитал страх, като те е видял в това състояние. Да, той наистина после бдеше над мен, само като мръдна и се надигаше и какво става, добре ли си? И аз се чувствах много сигурна, когато той беше в къщата, защото знам, че с чисто сърце го прави. Какви промени настъпиха в живота и след къщата на V-Brother и как успя да преодолее кошмара на паникатаките, ще разберем от Моника Валериева сега на кафе. Приятно ми е да посрещна на кафе Моника Валериева. Мони, добре дошла пак. Добре заварила. Пакама след доста време. Да те почерпя едно кафе. Добре ли си? Да. Колко стана? Преди колко излезе горе-долу от къщата? Два. Не, повече. Какви два? Колко станаха? В октомври месец излязох. Доста месеци. Отдъхнала си си вече. Свежа. Добре изглеждаш. Или ноември. Все едно. Няколко месеца минаха от тогава. Ти веднага след излизането беше при нас и не сме се виждали от много време. Сега като погледнеш към ония период след няколко месеца, как ти изглежда? Изглежда ми много вълнуващо. Наистина да знам откъде съм намерила сили. Да съм в тази изолирана среда. Много се радвам, че участвах в шоуто. Мисля, че имам само позитиви от това и нещо. И аз си мисля, че е така, но ти ще ми разкажеш. Наистина си мисля, че от хората, които бяха вътре, ти няма не излезе с негативи. Виждаш ли се с някой от тези, с които бяхте в къщата? С някой стана близка там? Да. Виждам се с Светлана, с Ернестина, с Деян, като ти Здравко Гъмов. О-хо-хо, браво. Да не пропусна някой. С всички съм добри отношения, освен Люси, както знаете. Да, така ли, че го съдя. Какво става там? Той в къщата знаем какво се случи. Бяхме свидетели на обидите, които си нанесохте взаимно. Той се огорчи от нещо, което ти каза. Той пък каза неща, които всички заклеймиха и бяха изумени, че може да каже в ефир. Предполагам, за това е делото. Да, съдя го за клевета.
Делото не знам докъде е стигнало, тъй като вече имаме входящ номер. Той е уведомен. Доколкото знам, му е изпратена призовка. Нямам никакъв контакт с Люси, никаква комуникация. След къщата дори не сме се засичали на партито, където е на вибрадър. Няколко пъти сме се събирали. Той не е присъствал в нашата група. От 5-6 човека, които събираме. Някой негов близък нещо не ти ли е казвал? Защо? Не. Дайте, разберете се, да се размине. А ти замислила ли си за такъв вариант, ако ти се обади и ти каже нещо? Ами аз да ти кажа, доста пъти са писали много лоши неща за мен по медиите и винаги съм правила някакъв компромис да съм над нещата, да не поемам тая негативна енергия, да се занимавам. Има момент, в който просто ти писва и си казваш, че не си заслужава някой да ти петни името, който не е близък, твой човек не те познава, не знае нищо за теб и го прави пред цяла България, пред доста голяма аудитория. И не мога да позволявам това нещо, трябва да си търся правата. Твое право е това, моли. Така си решила, така ще направиш. А какво всъщност, финансови претенции ли имаш? Какво очакваш да се случи? Аз искам всъщност и доколкото ми казват, че е абсолютно възможно, даже в плюс аз да го осъдя. Искам просто от хората да видят, че когато си, както се казва, гониш целта и си търсиш правата, ще пише осъден на Люси. А естествено, че те го съдат. В България няма да го вкарат в затвора. В затвора или да има обществено полезен труд, то ще е финансово обезщетението, което няма да е голямо. Спрямо неговите възможности за клевета или за обида в България, не знам точно доколко пари се изплащат. Но аз определено искам да си търся правата. Какво морално обезщетение ще е за теб? Това, че ще очистиш името си, ще се каже, че това е било лъжа. Бих искала да покажа, че всеки, който си го позволи да каже лъжа, ако е истина, аз нямам претенции. Публична личност съм, не мога да се сърда, да излязат да кажат. Но ако лъжат, от тук нататък ще си пазя името и ще съдя всеки, който го... Това е достатъчен според мен факт, че ти повеждаш такова дело. Това означава, че си толкова сигурна в правотата си, че няма как да се намерят свидетели да докажат обратното, че за мен също е много... Ами, аз съм убедена, че няма как да се намерят свидетели. А не мислиш ли, че той пък може да заведе контрадело? Ти каза едни неща, които бяха... Него го огорчиха много и натъжиха. Вече не си спомням точно тези думи. Беше свързано думите с външния бяха... вид, с коя жена ще иска да е с него. Беше грубо много. Думите ми бяха следните. Не знам коя жена ще бъде с този мъж. Не заради визията му, а заради характера му. Ако иска да ме съди за това нещо, има абсолютното право. Той беше огорчен, провокиран от това и... Аз не коментирам на никой човек визията, стига да е качествен човек и добър човек. Всеки може да се влюби в него. Въпросът е, че аз коментирам характера му, защото все пак аз съм живяла с този човек в къщата. И това не е всичкото това нещо, което е излъчено от него. Аз съм видяла наистина същността му. Добре, да оставим Люси съда да реши как ще се развият нещата, защото имаме интересни неща да си говорим с теб, Мони. Не си глътнала глътка кафе. Сега ще те видя, защото ми се струваш отслабнал. Ще сложи мляко, захар, докато видим една реклама. И продължаваме. С Моника Валериева пием кафето си днес и да си сложиш нещо червеничко. Година на маймуната или сложи червен лак, или нещо днес започва тая година, така че, Мони, трябва да имаш нещо червено по теб. Говорим за Big Brother, нещата, които ти се случват след това. Имаш ли много професионални предложения? Промени ли се нещо в професионален план след участието ти? Ами да, промени се. Имах доста ангажименти, отказах всякакви снимки, защото... Защо? Ми бяха ми дошли малко повече след Вибрада. Да ти снимат мести наред 100 камери. Беше ми писнало да се гледаме. Исках да се отдам на приятелите ми, на почивка, на семейството ми. Тъй като аз имам един записан фьючеринг с певеца Джордан. Който, когато излязох от къщата, се оказа, че е станал по фолкловете доста актуален. Каниха ме по участие. Аз съм много притеснителна, но ходих, естествено. Това ми бяха по-интересни ангажименти. Тук да го кажа, че няма да се преориентирам към музиката, няма да ставам певица. Записвам с моите приятели познати фьючеринги, защото ми харесва. А и те те харесват за така над Мони и си много полезна, така да кажем. Да, адски много ми се радват като хора по участие, иска да се снимат с мене. За телевизия някакво предложение нямаше ли? Да, имах. А, как знаеш ли? Знам, обаче не знам нито какво точно е и колко ще ми кажеш, нито защо не си го приела. Ами, аз сигурно съм си много откровенна.
Предлагаха ми да става водеща на едно предаване, което ще стартира от март месец, женско. Не се договорихме относно... Как да го кажа? Не се договорихме. И вероятно няма да започвам. А искаш ли ти се? Искаш ли въобще с нещо такова да занимаваш? Защото пък това, което знам, че си планирала, е доста сериозно. До година искаш да учиш фармация. Аз искам да занимавам доста сериозни неща. Не само за учението ми. Говоря като бизнес, защото за това обучение ще ми трябва 6 години. Да, със специализацията за медицината. Естествено, винаги ми е било интересно какво е да си водеща като теб. Всяко момиче искало да се види като модел, като певица, но това мисля, че го правя, защото ми се отдава възможност и мога да го изживея. Аз съм на този принцип, че каквото можеш да вземеш от живота, трябва да го живееш, защото един път се живее. Би ми било интересно, но вече доста се щадя и гледам да е в мой плюс, ако го правя. Случая не беше изгодно за мен и затова... Само така. А фармацията? Защо точно фармация избра? Ами аз от малка доста се интересувам от болести, както и да звучи, и от човешкия организъм. Но истинската страст към това нещо се запали, когато започнах да страдам от паническото разстройство преди около 2 години. Тогава започнах да чета много, въпреки че това за човек, който има паника, так и не е добре да чете, защото си преписка в болестите. Да. Но аз съм разумен човек и мога да преценя кога нещо ми има, кога наистина ми няма и да не си го преписвам на себе си. Почнах, когато някой приятел е болен от нещо, вече знам какво му, какво трябва да пие. Естествено, никой не ми вярва и се доверява на лекар. Лекар му казва абсолютно същото. Доста пъти съм ходила в спешната и ми казват, колежка ли сте? Мога да си разчитам кардиограмите. Просто наистина ми е интересно. Но нямам психиката да стана медицинско лице, затова се преориентирах към фармацията. Да. И се подготвям, доста ще са тежки изпитите, да носи случаи. Да носи, искам ти ползия случаи, Моди. Мони, важно е, не знам, важно е да опитва човек и да се стреми към нещо хубаво, това е прекрасно. Много нови фенове имаш, знам, след участието ти. И си направил едно събиране с фенове, разкажи ми за това. Ти ли организира тая среща с фенове? Как я направи? Скоро е била. Да, ми доста момчета и момичета ми пишат във Фейсбук и в Инстаграм. Че искат да ме видят кога ще е възможно, къде ще могат. Доста са по-малки от 18 години и не ги пускат по заведенията, където имаме участие с Джордан. И аз реших, че вече е време, от една година ме карат да направя една фен-среща. Моята най-добра приятелка Жени ми помогна с организацията. Направихме го в едно заведение. Дойдоха около 40 човека. Чувствах се много добре, защото аз бях подготвила изненади за тях. Всъщност и те бяха подготвили изненади за мен. Всеки ми носеше по някакъв подарък, писмо, снимки ми бяха извадили. Виж колко хубаво. И наистина, после като си говорим за рейките, положителната енергия много добре влияе на един човек и за бъдещите му проекти. Те ме заредиха с много положителна енергия. Казваха ми колко ме обичат, прегръщаха ме. Детската любов е една от най-чистата. Е, детска, ти пък нямаше ли някои... Имаше, да. Големи фенове. Да, имах нарисувани картини от тях. А мислиш ли за такива периодично някакви такива срещи или не? Да, мисля. Да. Защото много популярни хора по света имат фен-клубове, срещат се, организират различни събития, на които ги канят и идват. Ще е хубаво, ще са доволни децата, както ти казваш. Ами идея, обмислям го. Дадоха ми идея в чужбина, доста от популярните личности си дават пощенски адрес да получават. Да. Разни писма, да отговарят на въпроси, защото все пак не можеш да организираш срещи толкова често. Но аз съм доволна от моята фен среща. И благодаря на абсолютно всички, които ме уважиха и дойдоха. Следят те феновете, всяка крачка. За съжаление, те следи и жълтата преса. Кога те следи, кога си измисля, че те е следила, вече е друг въпрос. Но последното нещо, което те разгневи, беше нещо написано по повод пътуването ти до Дубай. Как си била с бившия приятел на Бони, ливански милионер, Раби и така нататък. Беше много гневна. Имаше един гневен отговор. Кажи ми, всъщност разкажи ми за Дубай. С кого беше, как се забавлява, има ли въобще нещо вярно в тази история с Раби, защото от написаното от теб, като че ли изглежда, че още не познаваш този човек?
Ами, значи след къщата, когато имах доста ангажименти и да се видя с моите близки, не ми остана време да отида дори някъде за един уикенд в България. И затова наскоро посетих Дубай заедно с една моя приятелка, която всичките ме питат защо не съм я снимала. Тя е доста по-голяма от мен, семейна е и знае, че каквато и снимка да си кача, ще излезне в жълтото пространство. Не. Тя въобще не иска да е публична личност. Да се снима, да се коментира живота и затова аз пък за опровержение качвах нейната ръка, крак, всичко, което е женско да се вижда. Разгневих се, защото аз там си прекарах наистина страхотно и в един прекрасен момент ми пращат статии във Фейсбук хора, които са ми в приятелите, но не са близки до моя живот, за някакъв мъж, който аз не го познавам. Аз не познавам и Бони. Естествено я харесвам като изпълнител, но в един прекрасен момент ме свързват с мъжа и някакви измислени истории, от които аз вече много се нервирам. Не знам вече кой ги прави тези неща. Дали жълтите вестници си измислят тези неща. Да. И не знам точно как избират с кой да ме свържат, като дори не съм ги виждала тези хора. Затова се ядосах. Не, ти каза, че повече няма да търпиш така или иначе. Няма да търпа, на защото... На гръб да се казва да. И пише всичко и ще опровергаваш и ще се бориш да защитаваш името си. Свързват ме постоянно с разни мъже и аз наистина, ако пресметна за последната 1-2 години и с колко мъже са ме свързали, не знам, те сигурно са по едно и също време. Иначе няма как да съм припокриват толкова. Припокриват ли се? Явно се припокриват. Кажи ми, на много хубави места те виждаме. Разказвай малко за Дубай. Красиво ли ти беше? Аз съм ходила един единствен път и много ми хареса. Бях много впечатлена. То беше преди 1 година или 2, може би вече. Но се си мисля, че като отидеш следващия път, какво различно да видиш в Дубай? Значи Дубай посещавам от 4 години, горе-долу по едно и също време зимата, за малко. Дубай е изкуствено създаден и красиво, има какво да се види, но да, като отидеш 1-2 пъти, няма за какво повече го посещаваш, освен за купон. Е, това не е лошо. Истината е, че това е единствената близка топла дестинация, която в България е студено, защото със самолет чартърен си 4-5 часа там. Освен, че е топло, може да се съчетаеш да излизаш, защото аз все пак съм младо момиче. И затова отидох точно. Тук в България не мога да си позволявам така да купонясам, както там. На никой не съм длъжна да дам обяснение. Дали там съм срещнала мъж, дали съм отишла с мъж, въпреки че не съм, нали? Но все пак аз нямам дете, не съм женена. Разбира се, че имаш самостоятелна съм и мога да си правя каквото си искам, абсолютно без да дам обяснение на абсолютно никой. Прекарах се чудесно. А, ето това е важно, Мони. Че си се забавлявала, че ти е било хубаво и си абсолютно права на тези години. Ти си младо момиче, свободно, разбира се, че можеш да ходиш с когото искаш да се забавляваш. Да. Но това не означава, че пък могат да пишат каквото си поискат, когато това нещо не е вярно. Планираш ли други пътувания скоро? Ами да, мисля март месец да пътувам. Не знам дали ще е за рождения ми ден, аз март месец съм рожденничка. Още не съм решила дали искам да го празнувам с компания тук в България или искам да замина с някой по-близки в чужбина. Обмислям следващото ми пътуване да е с моите родители и с сестра ми. Те даже не знаят сега, ще разберат. Да, но обмислям да е с няколко месеца. Сега ще го резервирам и да заминам с няколко месеца. Ще пропуснеш празника на любовта, Мони? Ами всъщност аз не знам. Ако ме изненадат, може да не го пропусна празника на любовта. Много добре, ако те изненадат. Правилно, не трябва ти да планираш за Свети Валентин, трябва някой друг да планира. Добре, това беше така заобиколно зададен въпроса ми малко, но има ли кой да ти планира празника на любовта? Ами надявам се, че има, да. Стига, Мони, има ли любов в живота ти в момента? Ами в моят живот винаги има любов. Аз не мога да живея без любов. Тя ме храни мен. Вместо фармация, вземи за политик да ходиш да учиш с тези отговори, които ми даваш. Ами не, аз наистина обичам да съм обичана. Има човека, който обичана съм общо взето. Да. Беше ми казала предния път, че характерно за теб е, че не искаш да се обвързваш, че обвързването ти тежи, плашите. Ами не, точно. Аз много обичам мъжкото внимание на даден мъж. В смисъл такъв, че когато аз изпитвам чувства към някой мъж, обожавам да ми обръща внимание. Може би е малко обсебващо. Но също време не искам да е ангажиращо. Искам да си прекарваме страхотно, да е добре, без планове и каквото се случи. В момента, в който започна да притискат, не знам защо го имам това нещо.
Приключвам отношенията. Ти го дърпа, това много си хубава. Какво само го дърпаш наляво и надясно? Нали, казваш, да сложила съм го този плотник, пък сега го дърпам. Ами да, не мога да разбера, само го придърпаш наляво и надясно. Погледни колко си хубава. Защо го дърпаш само? Защото твоята колежка ми вика, внимай да не излезе нещо от плотника, че няма как да го скрием. Ох, Боже, аз се надявам нещо да излезе, ма няма какво, за това с блузи с дълги ръкави. Тя сега се притеснява, че нещо ще излезе от потника. Ще те върна на това, което ти няколко пъти загатваш и подхвърляш за паникатаките, нещо, което очевидно много те притеснява. Ах, и че не го загатвам, аз направо си го хвърлям. Хвърли го зад гърба си и спри да мислиш за него, защото... Такива неща се случват и днес. Ние си говорихме с теб по време на рекламата. И сега ще видим отново една реклама, но си говорихме за това, че все повече са случаите на хора с панически разстройства. Все повече и повече. Живеем явно в страшно време и ни се отразява по този начин. Аз самата познавам няколко млади момичета и ако всеки от нас познава по няколко човека с паническо разстройство, значи положението е много сериозно. Виждаме реклама, след това ще ми кажеш как крейки всъщност са ти помогнали. Имаме си човек, който ще ни покаже много интересни неща и ще ни разкаже, но сега реклама, Мони. С Мони си говорим. Моника Валериева днес при мен, сладка и без паникатаки. Без. След тези две в къщата, след като излезе, имаше ли проблеми? Случваха ли се често? По-рядко ли започна да имаш паникатаки? Какво е положението, Моника? Ами аз всъщност преди къщата вече нямах паникатаки около 6 месеца. В къщата нямах точно паникатака, тревожност. На два пъти бях разстроена и след къщата... То там е много специално място, нещо, което не може да си представила, не може да си изживявал, стреса е различен, хора нови, затворено пространство. Като че ли много предразполагащи фактори ти се случи нещо такова? Много пъти се опитвах да обясня какво е чувството да си в толкова стерилизирана среда. Няма как да го опиша, няма как да го разберат, ти трябва да го изживееш. Да. Има стрес, да, жесток е. След къща нямам паникатаки, имах едно приключение, защото аз ме е страх да пътувам със самолет. Навръщане от Дубай точно бях доста притеснена, си поплаках, но всичко мина чудесно. Значи искам да дам един съвет на хората, които имат паникатаки, защото те стават все повече и повече, с теб това така си говорихме. Да. Да не го правят фактор. Лошото е при хората, че те го правят фактор. Обграждат се с хора, които също имат паникатаки, постоянно това говорят, обменят опит, четат, пишат по някакви групи. Само това се говори диагнози, да симптоми, всичко. Ако се обградят с хора, които изобщо не се интересуват и дори го игнорират, просто само положителна енергия и не правят това нещо фактор, ще са много по-щастливи и ще го преборят. Аз доста след като вече ми минаха паникатаките, почвам да посещавам това, което ще си говорим за божествената енергия, рейките, се чувствам още по-добре. Не съм го правила до сега да лекувам паникатаки. Истината е, че го правя, за да ме зарежда с положителна енергия. И така. Не напразно наричат рейки божествена енергия. Аз ти предлагам, тъй като ти си ходила при Станислав, да отидем сега заедно при Станислав Дочев. Зрителите ни го познават, защото и е бил при нас, и е популярно лице, журналист дълги години, главен редактор на световно известно списание, което е в България. И изведнъж... Добре ми дошъл. Добре, изведнъж здравейла. Рейки. Заедно сме правили проекти. Станиславе, ти ме изненада много с това свое решение. Можеш ли да ми кажеш как човек, който се е занимавал с журналистика толкова време, изведнъж... Ама за мен беше абсолютно изведнъж. Изведнъж е за всички хора, които го научават. За мен не е изведнъж. За мен е фактор от две години насам. Реално първите знаци се появиха много по-отдавна. Когато аз си дадох ясна сметка през целия журналистически път, тръгнал от дъното буквално като журналистика и стигнал до най-красивата журналистика, до днес, когато намирам съвсем друг смисъл в живота си, в това, което да правя, тъй като не намирам себе си повече в журналистиката. Човек трябва да развива себе си на първо място, защото тогава е здрав и няма паникатаки. Чакай малко, толкова отдавна, кажи ми какво значи при теб нещата са се случвали отдавна. Как така? Ами, знаците бяха много отдавна.
знак, най-големия знак се появи на 30-я ми рожден ден, когато получих като подарък и ангелски карти. Тези ли са, които тези си занесал? Тези са ангелските карти. И всъщност те ми ги подариха, защото моите приятели знаят, че аз от време на време виждах някакви работи. Най-голямата си любов съм виждал как изневерява. Как я виждал си? Играех боулинг и просто излезе. Аз съм си виждала първата любов как ми изневерява. Просто отворих вратата и видях. Обаче ти как видях? При мен беше като образ. В никакъв случай не съм врачка или нещо такова, но това бяха първи сигнали, че нещо не е както трябва. Днес, когато съм се върнал назад в миналото, се сещам как баба ми ме е карала да се държа ръцете на главата и, и така и минава главоболието. Аз самия имах усещания просто понякога да пипам хора и това и двамата ни кара да се чувстваме добре. И след какво като... значи това? Приятел или някой си говориш и да, имаш усещане, че трябва да му пипнеш трябва нещо. Трябва да пипна, да, и се чувства добре. До момента, в който аз имах едно щракане в коляното и се сложиха ръцете, нещо изведнъж прещака и си казах, аха, значи вегетарианството, целият начин на живот, мислите, виждането, смисъла на това, което правя, трябва вече да започне реално да се променя, не само в главата ми. Постепенно започнах, изкарах много курсове, изкарах не само курсове за рейки, изкарах курсове за рефлексотерапия, масаж, защото много хора... И само с енергия не става. Това е истината, че само с енергия не може да се променя. И в момента, в който аз се чувствах завършен и не намирах смисъл да се боря с хора над мен, които не са направили една пета от това, което съм правил, а ме учат как да си работя работата, си казах баста. Бяхме до тук, време е вече да си тръгна, да правя нови смислени неща. Имах вече случаи с рейки, в които аз се чувствах много горд, момиче, на което не му растеше косата. Чакай, ще ми разкажеш за случаите. Какво казаха родителите ти? Как им каза? Отказвам се от журналистиката, ще се занимавам с рейки. Да, в отделни разговори беше всичко. Първо казах на сестра ми, след това на всеки по-отделно. За моя най-голяма изненада, абсолютно всички ме подкрепиха, много ми повярваха и вярват в това, че тази работа има смисъл. Защото и аз се убедих, че в предишната много смисъл няма. В нея да... Може, стига, че не знам какво прище да търся за себе си, ако стигна до това убеждение. Аз чакай, ще продължим да си говорим, ще демонстрираме интересни неща. Ще легна и аз под ръцете ти, изкушавам се, въпреки че имаме модел, който след малко ще поканим. Трябва обаче да дадем приключваме за днес. Оставаш, ще запишем всичко, което ще направиш и ще покажеш и ще ми разкажеш. Мони, спокойно, вече няма сме наживо. Така, даваме думата само на Невена, за да чуем. Невена, здравей! Здравей, Гала, в обедните новини днес наживо от столичния площад Македония, където преди минути са се ударили два трамвая. Има ли пострадали? Какви са причините за инцидента? Предава репортерът ни на място Данил Глишев. Също наживо, стрелба с жертва и ранен в средец при опит за обир на поща. Какво се е случило, ще ни каже Цеца Алексова. Говорим и за състоянието на премръзналите бежанци, открити в района на Малко Търново. Обявяват грипна епидемия и в Пловдив. Спират децата от училище. Тези още теми в 12. Така е, Мони, и ти се разболяваш, за съжаление. Ние продължаваме на запис. Съвсем скоро ще видите продължението на разговора ни. Ще бъде много интересно.